Сега към темите от нашата страна в неделя. Жители на плевенски села излизат на протест. Причината – продължаващото с месеци безводие. Въпреки падналите дъждове през последните седмици, тези населени места остават на воден режим. Вече час недоволните са блокирали пътя Плевен-Монтана. Наживо от протеста сега включваме Мартин Георгиев. Мартина, здравей! Здравей! Пълна пътна блокада има на този път. Блокиран е тежкия трафик, който е за Видин, за Дунав мост 2. Също така за Враца. Чувате исканията на протестиращите. Те искат вода. Съвсем просто е не тяхното искане, а причината за безводието не им е ясна. Те искат яснота. Защо ВиК спира водата? Поради какви причини? Веднъж била авария, втори път било безводие. Така че стотици хора са на пътя и отправят своите искания към институциите, отговорни за това да нямат вода. Основно стотиците жители са на село Бреница. Нека да чуем формулирани исканията на протестиращите. Протестираме, защото не се издържа. Това е втори път в рамките на месец и половина, което хората нямаме, ни хората и ние нямаме вода по 10-15 дена. Всичко започва с имаме авария, след това изгоряха помпите, след това няма дебит, няма откъде да вземем вода и няма кой да ни отговори. Тоест имаме детска градина, имаме училище, майки с малки деца, просто е ужас. Се живее без вода? Много трудно, много трудно. Едни влачиме туби, водоноски, какво ли не, е така. Всеки се справи, има хора, ходят на чешмата, перат, което е смешно, 21 век.